Од днес стартира продажбата на живи елхи за благотворителната кампания на лесничаиствата. Част от средствата ще бъдат дарени за спасяването на 5-годишно момиченце, което страда от тежко онкологично заболяване и се нуждае от лечение в Германия. С желание се включваме в тая инициатива, за да подарим усмивки на всички деца. От всяка елхичка 5 лева ще отиде в помощ на децата. Очакваме около 100 елхички да бъдат продадени. Добричкото стопанство има готовност да предостави и повече елхи, ако има желаещи. Коледните дръвчета са от разсадник дъбовете, а видът им е ела, обикновена гръцка и испанска. Те са първо на по-малка възраст, защото за да могат да се хванат дръвчетата после като бъдат посадени, те трябва да са и по-малки. Миналата година благотворителната кампания на МСХ събра 35 000 лева. Дарените средства бяха за деца с аутизъм. Добричкото горско стопанство предлага и отрязани елхи на достъпни цени.